Днес ще разгледаме Arctis Nova Pro, новите шалки на SteelSeries. Това, което ги прави интересни е, че идват с този DAC усилвател, което за SteelSeries не е нещо ново и преди са го предлагали. Разбира се, това е нова версия, нов модел, но шалки струват над 500 лева. И в това видео ще разгледаме дали този комплект се струва парите. Като изработка, Arctis Nova Pro са на доста високо ниво. Пластмасата, която се ползва, е на много масивна, бих казал. Даже отгоре има метален хедбенд. И се усеща качество в ръката. Това, което имаме отляво и отдясно, са някакъв вид магнитни панелчета, които предполагам, че могат да се сменят според нови цветове, което е пърен гимик и според мен никой няма да се занимава да си купи и защо да сменят цвета на тази част, ако не мога да сменя на всичко друго. Освен това, аз имах проблема, че ако искам да сваля шалките или да ги сложа, ако без да искам ги докосна и ги бръкна, падат. Така че този фичър според мен е малко глупав, но имаме го. От дясната страна нямаме нищо, от лявата страна имаме микрофон, който се вади и се прибира, и имаме микрофон бутона, с който можем да го мютнем, и volume wheel, което просто не виждам смисъл, тъй като е потенциометър и, нали, както знаем, често се развалят. И шалките идват с цял game DAC, който има огромен Will Ego там и просто не виждам защо има този Volume Will, но айде, ако на някъде му трябва. И работят с 3,5 мм джак, съответно кабела влиза тук. Като удобство, на мен много ми харесва, този банд може да се регулира, ако вашата глава е много малка и не просто се носи до дете, може да се намали още допълнително и да стане още по-тясно. А пък за по-големите кратуни имаме ето така, разбира се, традиционното на тези страничните слайдери, така че до тук е много добре. Като дизайн, като изработка, като удобство, просто даже като материали нямам никакви оплаквания към Arctis Nova Pro. Така че ако това е, или ако това са някакви точки важни за вас, когато купувате шалки, това е със сигурност един топ избор. Нека обаче да разгледаме Game DAC-а, който идва в комплекта, и да видим какво точно ни предлага той. И така изглежда нашия Game DAC, когато го вържим към компютър или лаптоп. В случая съм го вързал към лаптоп. Отпред имаме Volume Levels. Визуално, просто визуализация по никакъв начин не върши работа, честно казано. Виждаме и Volume нивото. Имаме предвид, че когато вържим Game DAC-а, нямаме никакъв контрол от Windows на волюма. Тоест, ако имате shortcut, volume wheel или каквото и да е на вашия компютър или лаптоп, няма да работи. Единствено може да управлявате волюма чрез този доста готин и приятен и stepless volume wheel. По някакъв начин изключва всичко друго, което честно казано ми е досадно, защото аз бих искал да го дам на 100% тука и да използвам клавиатурата си или с какво съм свикнал цял живот да се управлявам волюм. Така, когато задържим този голям волюм wheel, той е като бутон, това са настройките, които влизаме, имаме USB input, натискаме. Имаме избор между USB 1 и USB 2. Отзад имаме два USB-C входа, така че можем да вържим две устройства към този Game DAC. Не знам как бихте го ползвали, но да кажем да вържа лаптопа и компютъра едновременно и чрез това меню да сменям откъде слушам. В момента ползвам само USB 1, така че оставаме там. Аудио настройки. Това е основното нещо, което най-вероятно е интересно. Имаме типичния еквалайзър. Макар че не е толкова типичен, защото е 1, 2, 4, 6, 8, 10 банда от 31 Hz до 16 kHz. Това е доста детайлен еквалайзър. Имаме някакви пресетс, както виждаме тук. И накрая имаме и къстъм, като можем да влезем и да си харесаме коя частота и да модифицираме. Макар че, разбира се, аз лично не го ползвам. Много тествах и е много добър.
пробвах да дигна само ниските или да ги намаля и от тук, когато настроих ниските, не ми развали средните или високите, понекъд не прикалих. Когато го дигнах с малко, получих повече бас чалките, но без да променя много значително или даже изобщо не промених значително високите и средните, което е доста по-добро от други еквилайзери. Ако сте пробвали да EQ-ните някакви други слушалки до телефона или какъвто и друг еквилайзер, си казвате, аз знаеш кой, искам повече бас, дигате баса нагоре и знаеш, имате повече бас, но звучи зле и всичко друго се губи и някак си тук, дали е хардуерен, дали е софтуерен, не знам какво случва. Но EQ-то тук, което е вътре вградено в този малък Game DAC, е много качествено. Така, следващото, което имаме е Gain. Low и High, не виждам защо просто няма само High, да изглежда малко по-персонално, тъй като много аудиофилска техника има Gain Setting. Оставяме си го на High, тъй като просто звучи по-силно, имаме повече сила и повече волюм. И особено, ако ползваме други слушалки, до които ще стигнем малко по-късно. Така че оставяме го на High. Sidetone. Това е една любима моя настройка на SteelSeries, да чуваме какво говорим. Тоест, когато говорим в микрофона на хедсета, ние чуваме собствения си глас, което е много добро за подкастинг. Но имайте предвид, че се чува постоянно, докато микрофона не е мютнат. Дори ако приберете микрофона, вашия глас пак ще си го чувате. Така че ако не искате да си го чувате, или мютнат микрофона и никой няма да ви чува, или ако искате да не е мютнат микрофона, съответно да ви чуват другите, но вие да не се чувате, влизате тук, давате off, а за сега ще го оставя на low. Тук може да настроявате volume сетинга за Sidetone. Имаме, разбира се, mic volume. Можем да настроим силата на микрофона. Тук в случая как да не чуват другите. Тоест, ако много силно да чуват, можем тук директно градено да намалим силата на микрофона, но за сега го ставим на 10. И имаме mic mute, разбира се, от тук. Mic mute disable. Отзад имаме и 3.5 вход и 3.5 изход. Ако искаме да вържим този Game DAC и съответно аудиото, което излиза към тон колони, които получават сигнала си чрез 3.5, можем тук да го включим и след това можем отделно да настройваме звука на слушалките, на тон колоните и на микрофона. Тоест, какъв сигнал, както се пише StreamMix, какъв сигнал влиза, излиза и волюми и така нататък, което е полезно. Но изобщо не вярвам, че някой ще го ползва, но го има. И последното нещо е Stream Setting, съответно Brightness на този дисплей. Ако случайно надразне, оставим им за сега на 10. Може да се изключва дисплея след някакво време, една минута, 60 минути. И reset на са настройките, ако нещо сте объркали, макар че това няма толкова много настройки. Също, единствено нещо, което забравих да кажа е, че слушалките се вързват ето от тази страна с 3.5 мм. И важно да кажа, че този Game DAC работи с всякакви слушалки. Т.е. не е нужно ползвате само Arctis Nova Pro. Имате ли слушалки, може да ги ползвате с този Game DAC. Обаче това звучи по-добре, отколкото е в действителност. Нека да продължим ревюто. Сега тестваме микрофона. Нещо, което смятам, че е малко досадно, е, че тъй като имаме и Sidetone, което означава, че ни чуваме гласа си, което означава, че чуваме и всичко, което се чува около нас. Е странно, че когато приберем микрофона, той не се мютва автоматично. Така, вие сте го прибрали и все пак се чувате и ако не спрем Sidetone, продължаваме да чуваме нашия си глас, както и всичко, което се случва около нас, ако имаме къвто и да е шум. Нали? Финно се чува, но се чува. Което значи, че трябва задушно да го спрем и като го мютнем, вие ще спрете да ме чувате. Вие ли ме чувахте? И аз съответно не чувах нищо от Sidetone. Така, значи. Сега ще го тестваме по-близко до устата, да видим как звучи. Аз го чух при малко, мисля, че е добре. Няма оплаквания, като микрофон не е най-доброто, но изобщо не е лошо. Я да видим как звучи. Малко по-отдалечено от стата, даже може би прикалих. Няма да говорим пак. Така, нещо, което трябва да кажа и за Game DAC и за шахтика цяло е, че разбира се, идват с софтуер. За софтуер няма да говоря, стандартен, има обичайните глупости. Това, което е интересно е, че почти всичко, което има самия Game DAC, което ви показах при малко, го има и в софтуер. Така че може да го управлявате и без да
да барате Game Deck, аз мисъл. И излиза, че всичко, което има в него вградено като функции, е просто безсмислено. Забранява ви да си контролирате звука чрез устройството, т.е. чрез лаптоп или компютър, и въздължава да ползвате за Volume Game Deck-а или Volume Even от Shaukti, което аз лично не искам да ползвам, да не говорим, че трябва да го търся. Също настройките, които са стандартни като на всеки софтуер, изобщо няма да навлизам, като изключим тези, които вече показах. Има там някакви сонари, някакви виртуални сараунд, така нататък, нещо, което аз няма да навлизам, защото е bullshit. И като цяло, тъй като софтуера ви дава функциите, които има самия GameDuck, той излиза, че малко е безсмислено, че са ги дали в хардуера вградено, да можете да управлявате EQ, Cytone и всичко това, нали? От една страна си кажеш, вау, защо да го няма? От друга страна, защо го има? Защото е безсмислено. И честно казвам, целият GameDuck е безсмислен. Но нека да продължаваме. Чухте микрофона, чухте малко мнение допълнително от мен, но най-важно, което сега следва, е да говорим за звука на слушалките, тъй като това са все пак слушалки, и ще ви дам моето мнение за тях, дали ми харесват, дали не ми харесват, и най-важното е дали се струват парите. Така, разгледахме ги слушалките и GameDuck-а подробно, чухме микрофона. Първо да започнем от това как звучат. Изобщо не са лоши, харесват ми. Малко звучат компресирано, т.е. Трудно да го обясня, но все едно, ако искате да го пробвате сами вкъщи, е MP3-ка, която е 320 кбита и MP3-ка, която е 120 кбита. Т.е. всичко звучи малко по-low quality, малко по-сплескано. Добре звучи, ниски, високи, средно всичко имаме, но малко отнема качеството на всичко, което слушах. И не е фрапиращо нещо, но това е фактор на компресията, който съм свикнал да чувам в безжични шалки. А това не са безжични шалки. И не, това не идва от GameDuck-а. Пробвах шалките и с лаптопа. Frequency Range е добър, но нещо липса, нещо куца. И това ми е проблем. Защо? Защото много е трудно да обясня. Много е дълга и широка сега, но ще опитам да обясня. Тези шалки, според мен, недостатъка им е, че са много чувствителни или по-скоро с ниско съпротивление, т.е. омовица 16, ако не и 12, т.е. много лесни за подхранване. Т.е. ако са 16 ома и много чувствителни, това е нормално за слушалки да звучат малко по-лоу квалити, защото колкото повече омове имаме, колкото повече съпротивление имаме, толкова по-трудно мърдаме говорителите. Това допринася по принцип качество. Тогава защо обаче не дават GameDuck? Защо не дават в комплекта усилбателя DAC, като са толкова лесни за захранване, че може от лаптоп с всичко, от всичко звучаха достатъчно силно, а с нищо не звучаха по-добре или по-зле? Защо? Това е първи въпрос. Второ, имаме GameDuck. Имаме ето това, което ни обещава, не знам се какъв DAC, не знам се какъв усилбател, ESS Saber и така нататък маркетинг, защото какво значение има какво имаме тук вътре, като ние купуваме шалки. Важно е те да възпроизвеждат звука добре, в случая не са ужасни, но афектиран съм малко от всичко, което се случва и може да звучат, че са дроп сърма, не са дроп сърма, добре са, просто не виждам смисъл. Не виждам смисъл на шалки, не виждам смисъл на GameDuck. Това, което прави той... Не, аз не знам какво прави. Получаваме, може би, Cytone, може би това. Може би малко повече, получаваме EQ, което обаче го видяхме, че го има и в настройките на SteelSeries. Добре, може би не можем да ги ползваме тези настройки чрез 3.5 изхода на компютъра в така нататък, може да ги използваме само чрез GameDuck, ама не ми трябва EQ. Другото, тези са лесни за захранване, защото са, да кажем, 16 ома, най-вероятно. И когато съм тук на High Gain на GameDuck-а, звучат много силно, когато дам на 100%. Да, ама всичко друго, което има тук на маста в момента, звучи силничко. Защото е 32 ома средно. Освен мезето, те също са лесни за... Май мисля, че те са 16 ома, но те са на съвсем друго ниво като качество. 32 ома, DT880, 32 ома, Delta Rock Core, 32 ома. Всичко, дето е 32 ома, да не говорим, ако е повече, е абсурд да ползвате това нещо.
Точно ако си мислиш, купуват си DAC и усилвател и сте уредени за бъдеще, не. Тоест това работи само с мобилни шалки. Шалки като Mesa 99 или Arctis 9, Nova Pro, които са лесно за захранване. Ми, аз изкарах дори малко повече волюм, изкарах от лаптопа. За кой ми е тогава това? Не знам. Това за мен само дига цената на слушалките и ако тези слушалки струваха 300 лева, шахара са топ. 350 лева, топ. Тези слушалки без геймдака, дори с, ако искате си подарявате, го не ме интересува. Тези слушалки за 300 лева до 400, окей. До 400 лева с геймдак, окей, топ. Но, гледаме в момента, цената им е 550 лева. Така, какъв е проблема? Цената идва от маркетинг. Съжалявам, GameDuck дига цената. Така, имаме, виждам в момента има ново намаление на 460. Нормално е, тези цени винаги падат, винаги купувате на намален. Никой не купува на full price, всичко се намаля, особено в гейминг сферата, всички цени са надути. Макар цяло техниката винаги е надута, купувате намалено. Но 550 лева. Ако ги намерите за 400 по-малко, взимайте ги, много ми харесват. Удобни са, изработката е добра, имаме някакви екстри функции, микрофона ста, да. Добри са, но не и за 550 лева. Ако правим за 550 лева? За 550 лева имахме Arctis 9 безжични. Получаваме безжични слушалки, които също имат джак. Така, тук има един много сериозен проблем за мен. Тези бяха, мисля, че между 400 и 500 лева. Разбира се, тъй като излизат нови серии и на новата също има безжично, спират старите. Не знам дали мога да ги намерите, но ако имате Arctis нова, ако имате Arctis 9, стария модел, така, безжично, ако си гледа ревюто, аз съм казал, че на мен много ми харесват безжично тези шалки Arctis 9. Обаче са безжични. За безжично са добри. В сравнение с безжичните Arctis 9, Arctis Nova Pro звучат по-добре. Добре, до тук всичко е да не е. Нови са, повече пари са, с кабел са. Обаче, когато вкараме 3.5 в тези, тъй като имаме джак, тези звучат по-добре за мен. Звучат по-естествено и не звучат така компресирано. Точно защото са 32 ома най-вероятно и капацитета им е просто над капацитета на новите шалки. Не знам защо ще ни дадат отделно DAC и усилвател и ще ни дадат после шалки от 16 ома. И истината е, че тези с кабел, т.е. старите Arctis 9 звучат по-добре. Тоест, ако ги класираме, нали, всичко звучат добре. Добре, но Arctis 9 Wireless звучат много добре за бюджетни. Arctis Nova Pro звучат по-добре, но са с кабел и струват 550 лева. А Arctis 9 с кабел звучат по-добре от новите Arctis Nova Pro. Без геймдака или с геймдака няма значение. Самите говорители тук са по-добри. Съответно, ако ги намери за 400 лева или по-малко, тези са много по-добро валю или са били много по-добро валю, защото звучаха по-добре с кабел и са безжични, ако искат безжично, бонус. За мен безжичното е бонус. Ако искам качество с кабел, ако искам безжично, могат и звучаха също добре. Друг проблем. За 550 лева можем да си вземем Mesa 99 Classic. Съвсем друг левел слушалки. И тъй като се водят мобилни слушалки, така да кажем, нищо ще ги ползват на къщи основно, са лесни за захранване, са уникални като дизайн, изработка и всичко, звучат по-добре и ги намират си, мисля, че значи бяха намалено за черния петък на 460 лева, мисля, че. Я да видя. 460, разбира се, сега може би са пак 600, но дори за 600 аз съм направил ревю, си струват. Защо ще дам 550 за гейминг шалките, вместо за нещо друго, като да кажем DT880, тези са в момента 320 лева, 32 ома. Дори да си вземете 300, дори да си вземете DT880 за 300 лева горе-долу или 350 лева и отделно си купите слушалков DAC и усилвател за 100, 200, 250 лева. Цената ще ви стане колко тези. Единствено, което ви липса микрофон, като може да имате много по-добри микрофони,
Дори сме показали микрофон за 10 лева, но много по-добри микрофони, всякакви, каквито са ви удобни. Мод майк, безжични, жични, брошки, подкастери, каквото си искате за някой друг лев, имате много по-добър комплект. И дори ако искате просто гейминг шалки, които купувате си ги, имате вътре всичко, микрофон и така нататък, пак казвам, ето да кажем Rock Delta Core, под 200 лева, на мен ми защат малко по-добри от Arctis Nova Pro. Ми това е. Дори има други, Black Shark, правихме едно ревю, мисля, че не бяха лоши, Cloud, Alpha, мисля, че сме правили ревю, аз малко бъркам вече моделите, защото особено Cloud има толкова много номера. Бяха 200 лева, звучаха добре. Това, което искам да кажа е, не разбирам как може това нещо да струва 550 лева за 500 лева и може си вземи ти Hi-Fi Man Sandara. Така, не знам дали ги има в България в момента, но са 700 лева. Добре, малко по-скъпо, но това са... Не са мои любими шалки, но може да четете за тях колкото искате. Това са топ аудиофилски шалки за парите. Има адски много избор на пазара. SteelSeries винаги правят добри аудиопродукти. Като цяло правят винаги добри продукти. В случая с тези Game DAC-ове, това за мен е само маркетинг и само да дигат цената нагоре. Как може да рекламираме, че нашия DAC има вътре, не знам си кой, не знам, що... Най-важното е да има добър осигурител. Това е най-важното, за да може да храним колкото може повече шалки. И в случая, без значение какъв е дакът вътре, когато самите шалки не могат да нямат капацитета да се възползват от него, какво значение има? Какво значение? Тоест ми казвате, дай си купя тези шалки с този дак и за да го ползвам този слаб осигурател, който има с други шалки. Много е абсурдно. Целият комплект изобщо не е лош. Но, когато станат 400 лева. 450, може би, стават. Звучат добре, но аз предпочитам да взема друг модел от слушалки, аудиофилски, с отделен микрофон, да взема, може би, безжични, дали стари или други, защото ще имат безжични. Ще има функция да се ползва безжично. И разбира се, винаги е важно да имат и вход за 3.5, за да могат да имам просто опцията. Или взимам много по-ефтини други геймерски слушалки. Това е ревюто. Не знам какво да кажа друго. Не са лоши шалки, просто според мен са много скъпи. И не мога да кажа, че искам да чуя безжичния вариант, защото безжичния вариант на тези видях, че е около 350 евро, може би 700 лева. Не знам, за мен е абсурдно. Най-вероятно безжичния вариант ще звучи по-зле или еднакво. Няма как да звучи по-добре, тъй като този Game DAC ще е някъде тук в тези шалки и това. Това беше моето ревю и моето мнение за Arctis, кой беше? SteelSeries Arctis Nova Pro. Със сигурност не са лоши шалки, звучат добре, не звучат 500-600 лева добре. И надявам се, че обясних защо и ви обясних малко повече за този DAC. Според мен може да си вземете по-добри шалки за по-малко пари, включително един хубав DAC усвивател, който ще е по-добър. И ще стане на същия package price като тези слушалки. Ревюта към Arctis 9, към Meze Classic, към DT88, към Rock Delta Core и много други шалки може да намерите в нашия канал на Setup One. Благодаря, че гледате това видео. Кажете ми ви какви слушалки ползвате в момента. По-скоро ми е интересен ценовия клас. За колко пари сте дали, колко пари сте дали ви за шалки? В смисъл, колко хора имат възможността въобще, да не говорим за желанието. Възможността да се вземат такъв шалки, защото много хора бих си казали, о, сега ще събирам пари, защото ми е много трудно да събирам толкова пари, на всички ми е трудно да събирам тези пари. Ще събирам сума ти пари за тези шалки и накрая, може би ще ви харесат, защото няма да знаете какво изпускате. С другите, които не сте чули още, не знаете, че струват по-малко пари и звучат по-добре. Така че кажете ми вие колко пари давате по принцип за слушалки. Или сте дали, така. Да, и както казах, аз съм Николай. Това беше от мен за днес и ви очаквам в следващото видео. Чао, чао!